Говоря ги всички тези неща, за да ти отговоря на въпроса, че си пак в грешка. Пак си в грешка. Говорят са тези неща по църквите и аз ти казвам само това, което аз знам. Аз смятай в Америка, толкова големи църкви има. Ти мислиш, че там няма такива младежки групи за жени, за семейни консултации, за предбрачни отношения. Има хора, които не са женени, станали вече на посумати години, могат да се намерят другар. Ти се даваш, ти са къли, не е добре за жената да бъде сама, не е добре за мъжа да бъде сам. Абе, човек, излез от тази твоята действителност. Света е много по-различен. Излез от... Нямаш такъв опит. Помниш ли, когато ти беше сам? Беше полудял. Ами ако трябва да живееш, така, виж, мене, други хора, ако трябва да живееш цял живот сам, ти можеш да срещаш много, ама представи си, че с тези много дет срещаш, не са подходящи. Виждаш коренна разлика в твоите харесвания, твоите разбирания за живота. Много са нещата, много са, разбери го. Прекалено много. Не мога сега толкова да обяснявам, значи колкото хората по света, толкова са и случаите. Не е тук така. Ако си на ония години и млад човек, тогава лесно си намираш човек. И ако ти останеш сам сега и трябва да се търсиш, ти помниш ли, когато беше и отиди там в някакви сайтови и какво каза? Мани тази работа, това е трудна работа. Хемче за кратко време опита. За едно кратко време опита. И вдигна ръце и каза, това тук е трудна работа, той не може да намериш тук нищо, все такива с деца, той, ами такива са. Също важи и за мене, не дей ми говори теория, на теория толкова добре ги знам нещата. Дай да влезем в практическата част, да видиш колко е трудно. В практическата част. Представи си, ти си кажеш сега, ти си вече на толкова години, живял си спокоен живот, нали, никой не ти досажда, с изключение на майка и там, дето такова, но то вече зависи от нея. Тя така е допуснала. От моя страна аз нямам никой. Никой ни телефони, ни мелефони, ни съобщения, никой не ми размътвал главата цял. Няма такива работи, аз съм сама. Но представиш, че намериш някоя, дет постоянно ще говори с леля си, с майка си, с чинка си, с внуците си. Ти ще се побъркаш, бе, човек. Ти ще се побъркаш и ще кажеш, бил мамата, аз да съм сам, ще съм си милиони пъти по-добре. Отделно дет ще трябва, нали, да я издържаш, там да плащате сметки, защото виж какво ще ти кажа, нещо друго за това. Дето викаш, мъжа трябва да дава, жената получава. И тук си в грешка.